И здравейте хора, днес ще покажем как е първо да започнете без бригада. Няма да играем, само ще покажем. От тук Unilux, това не ни интересува. Това тук да играем е канадска. Малко диаманти имам. То ми е малко. Тя съм ги имал всички. Йой. Ето. Това тук е за някакви борби, бой. И... това. Ето. Това тук Friends. Профил. Ето. Това тук е... Да, ето за това. Това тук примерно ти дава тези оръжия, които са изложени на картината. А за мен ще е най-ефтимето това. Това тук е шлоп. Да си купувате оръжия, то ги подсилявате. Тук, което натиснете, имате тук. Това са ви пари, това са ви диамантите, това ви е левела. Тук випове са ви златни випове. Ама тъй, че като аз не съм прекалено добър в тази игра, нямам вип и един. И ето. Ето много. Нямам 60 диаманта. Имам 3 диаманта, но не искам да си ги харча. Защото аз ги събирам. Мога да правя златни коли. Ето оръжията може да си го правя златни. Дори това. Това мога да го подсиля. Да, сега ще... Така че го подсиля. Подсилявам. Ето, това тук са ви неща. Ракетна раница да летите, това като го изпиете ви защитава, това са бомбички, това за да ви заради патроните, газ. Тук, като се това офърляш и гърми. А това тук ти такова ставаш невидим, това е газ. Това е живот. Батерията не знам за какво. Като го фърлиш дава шок и това е бомба нормално.